Здравейте! Така, днес реших да попитам върховните водачи и картите какво ме спира? Какво ви спира? Какви са вашите блокажи? Какво е нещото, което ви саботира по един или друг начин? Така, тук още в жалото виждаме спира ви, може би, страхът от нестабилност, страхът от несбъдване, може би 11 значи нещо за вас. Спира ви страхът от това, че може би няма да се сбъдне това, което желаете. Няма да получите това, което искате. Може би едва ли страх ви, че не го заслужавате. Също така, може би ви спира и това, че си мислите, че няма да се справите, че няма да имате силата да работите за това нещо, което искате. Да видим още. Страви е, че вратата за вас няма да бъде отворена. Няма да ви се сбъдне желанието. Това е, което ви спира, страха ви. Страха ви от несбъдване, от страха ви от затворена врата пред вас. Трябва е, че вратата няма да се отвори, но вижте какво остана на дъното. Именно колесницата, която говори за успех. И то стремглав успех. Нагоре. Може да сте зодия Рак или да взаимодействате с някой, който е зодия Рак, също така Телец. Или да имате Телец наталната карта, да взаимодействате с Телец, Скорпион също. Както казах, страх ви е от това, че ако посмеете да си пожелаете нещо, то няма да се сбъдне, вашето желание няма да бъде удовлетворено. Това е, което ви спира страха. Страха от заключени врати, страха от предизвикателства. Страха, че ще си останете там, където сте. Но тук виждаме, че не бива да ви е страх. Тук виждаме, че има издигане. Може би ви е страх от институция. Страх ви от обвързване. Страх ви от, може би, от сключване на брак. А може би ви е страх от вашата тъмна страна. Самосаботиране. Може би това е, което ви спира. Не сте успели да видите своята тъмна страна, а трябва да го направите. Трябва да успеете да видите, да се издигнете до такова ниво, че да приемете своята тъмна страна. Да я приемете, като по такъв начин ще успеете да я контролирате по-добре, а не тя вас.
Точно това е, което ви спира. Оставяте вашата тъмна страна да ви контролира. Но тук виждаме и предпоставки, че ще има издигане и най-накрая ще прогледнете, ще видите тази ваша тъмна страна и ако не можете да я промените, поне ще можете да я контролирате. Да знаете, че е там и съответно да вземете мерки, че има предпоставки да се прояви, да вземете мерки и да го предотвратите. Като това става като прогледнете. Като знаете, че всъщност всеки има тъмна страна, Ин и Ян, във всеки ги има тези два полюса. И в съответствие с дадена ситуация, не се знае кой от двата полюса ще се прояви. 5-5-5 може да значи нещо за вас, което символизира промяна, така че точно, може би промяна, тази ваша тъмна страна няма да ви контролира вече, както го е правила до сега или както ви е страх, че ще продължи да бъде. Тук Вселената ще ви даде тласък, ще освети нещо за вас. Може би тази ваша тъмна страна. Може би ще ви даде тласък за нова работа. Ако това е нещо, което ви спира и си мислите, че няма да се справите, не е така. Вселената не би ви потикнала към нещо, към което мисли, че няма да се справите. Или ако не се справите, най-малкото ще си вземете урок и ще научите нещо. Нещо, което е трябвало да научите. Ако пък не се справите. И не бива да ви е страх. Дори вратата да е заключена, тя е заключена с причина и не е било вашето нещо. Не сте имали ключа за тази врата. Не е трябвало да имате ключа за тази врата. Може би вашата врата е друга. Може би не е това вашия път. Ако нещата не се случват гладко, лесно, безпрепятствено, значи не са точно за вас. Ако нещо е писано за вас, то ще се случва стабилно, безпрепятствено, лесно, без много да го напъвате. Така че има причина вратата да нямате ключ за нея. Ако е вашата врата, вие ще имате ключ за нея. Ще ви е било писано да я отключите. И може би това е вашето... Може би точно това трябва да погледнете. Защото в други колоди, другите сте Таро, Висшия жрец има два ключа нарисувани до него. Тази специфична карта това го няма, но точно това е вратата. Ако нямате ключа за тази врата, тя не е вашата врата. И съответно, вашия ключ е за друга врата. Което Вселената ще ви покаже. Ще ви освети вашата врата, за която имате ключ. И ще успеете да проявите своя потенциал. Като тук виждаме, че точно вашия потенциал е малко непроявен зад стъкло. Но пък го има. Страх ви е да го освободите. Страх ви е да пуснете това, което имате, макар и вече да не ви служи. Но тук виждаме смъртта. Виждаме трансформация. Виждаме, че искате или не ще ви се наложи да пуснете това, което ви дърпа назад, да го освободите този потенциал. Като това може и да е точно нещо, което ви дърпа назад. Това, което ви спира. Виждаме, че то ще бъде освободено и няма да ви спира вече. То ще се трансформира в нещо, което ви спира, от нещо, което ви спира, ще се трансформира в нещо, което ви бута напред. Тласка ви по този път. Макар да изглежда, че е път към нещо страшно, не е. Има. Просто привидно изглежда страшно, но не е толкова страшно. Всичко изглежда много страшно,
понеже ние го мислим за страшно, но то всъщност не е страшно. Нашия мозък го кара да изглежда страшно, понеже това му е работата на мозъка, да ни предпазва от страшни неща. Но не винаги всичко е страшно. Почти нищо не е страшно, когато сме лице в лице с него. Тук виждаме и път нагоре за вас. Едва ли не е опънат червен килим за вас. Като обмен на идеи, може би с някого. Хора, с които имате много общо. Хора, с които взаимодействате, обменяте идеи и ви издигат нагоре. Стига само тази трансформация да преминете, да освободите този потенциал. Което мисля, че ще стане, понеже Вселената ще ви даде тласък, ще ви даде и нужното осъзнаване, за да видите своята тъмна страна и да осъзнаете това, което ви спира. Така, да видим какво ще ни кажат и ангелите. Свещена любов. Свещен план. И ангел-пазител. Така, тук ангелите ви казват, че има много любов за вас. Или вие имате много любов да дадете. Има и много любов, която ви предстои да получите. Розите може да значат нещо за вас. Също така и златното сечение. Тази врата, както казах, ако не се отворила, не е била за вас. Този ключ, който имате, не е за тази врата, но се има врата за вас. Ако имате ключ, има и врата за този ключ. Така че трябва да вярвате и да правите нещата с любов. Защото има много любов във вас. И ангелите ви го знаят. Също така има свещен план за вас. Както казах, ако тази врата не се е отворила, има нещо много по-добро. Вашата врата е тази, която трябва да отворите. Трябва да следвате свещения план, като той ще ви бъде показан, ще го видите. По един или друг начин ще разберете как нещата се навързват. Вашето съзнание ще има потенциала да достигне от такова ниво да може да прогледне, да види как нещата до сега във вашия живот са се навързвали по такъв начин, че да ви подготвят за нещо много по-голямо от вас самите. Има свещен план за вас, който е в ход. И съответно имате и ангел-пазител, който ви напътства. Направлява ви във всяка крачка. И не бива да се страхувате. Не бива да ви е страх. Не бива да се оставяте на това, което ви блокира, да продължава да ви блокира. Трябва да се издигнете над него и да се трансформирате. Като пеперуда. Може би пеперудите значат нещо за вас. Да щупите това стъкло, да освободите този ваш потенциал и след него ще има обмен на идеи и много голям червен опънат килим за вас. Ангелите с вас. Имате си личен ангел-хранител, душа на близък,
починал роднина или майка, баща. Но някой ви напътства и не сте сами. Идват много хубави неща за вас. Издигане, просветление. Всичко се стича по един свещен план. И не бива да ви е страх. Благодаря за гледането. Чао, чао!